Има ли нещо във външния ти вид, което ти не харесваш, но хората много често ти правят комплимент за него? Не. Прино за косата ми. Добре. Моята е много суха такава и хората харесват. Не За го харесват. бюстът, примерно. Добре, защо? Понеже повечето ми приятели са с по-малък бюст Мгм. и ми правят доста комплименти и заради това ми е, не знам, малко ми е като странно или бейсик, нещо такова. Всичко, което си харесвам и другите го харесват. Браво! И обратното. Кое е нещо, което най-много харесваш в себе си от външния ти вид? Харесвам си очите и носа. Стила ми на обличане. Да, и кожата ми е много хубава, нямам Да, акне. така е. Между другото, да. Наистина. Добре, правиш ли нещо, за да поддържаш такава кожа или... Не, просто натурално съм красива. Добре, супер, така е. Ходиш ли на някакви процедури? Или би ли искала да отидеш на някаква процедура? Ходя на лазерна епилация. Ти ходиш ли? Аз съм ходила на кола маска само. И на почистване на лице. Добре. Според вас от кола маската и лазерната епилация, кое е има по-голям ефект? Лазерна епилация. Да. Добре, а би ли, примерно, приятелката ти ходи на лазерна епилация, ти би ли отишла? Да, след време да.